Гора. Гора. Тук някой каза човека, че са го сяли с... С картофи, с ръж, с жито. И на това място се намират овчарниците. Подай тези високите дървета има овчарници. Диво място. 1300 метра има ли ги тук? Надморска. 1200 някъде. Той е каманак, тук е събиран сигурно от тези, които са сяли картофите някога. На купчине. Стои хранилка на прасета, ама сега са е дигнали горе. Тя така се прави. Тя се пълни с царевица. И как пада той? И има един финджир. И прасето като рови е така. И пада. По-мъничко. Ага, по-малко. По-мъничко. И даде го и като си рови и клати финджира. Ага, ага, ага. И то пада. И то пада. Е, това е технологията, техниката. Тук се пуска варела и се пълни и си такова. Ясно. Айде да варим. Да видим овчарниците. Овчарниците. Това е... Траките, древните траки. Той един овчарник е там отгоре беше. Това е. А, еги е там, зидове. Останки от древни овчарници. Древни от комунистическото минало. До последно, кога е било? Преди комунизма е време. Той преди комунизма е било. Ами то е ясно, ама кога са изоставени? Ами след техника. А, след 89-та година. Тук гледката уникална. Ми те на хубаво място са си направили. То това е била жилищата сграда тук те. Не, това е овчарник, отдолу горе има стая. Казва, че горе е имало стая, а долу са е запирало овцете, да е ли? Е, виж как има градорет. Е така е. Да. Това е и плевна, е отдолу, е така навес и това е вратата за овцете. И оттатък ти излиза това. Айде да влезем вътре. И че е доста голямо, бе. Голямо. Гледай, то направо като крепост. Само от камък. Чутка. Тук голяма работа е падало да го направи това. Тук са самарите, с катарите, с магарите. Да. На колко години е това нещо, е? Ами това е... Не е по-малко от 100 години. Може и повече да е. Да. Може да са били някъде по-малки. Как е преградено. Тук в средата е горния етаж. А, имало и жилищна постройка, как? Да, с две стаи, да речем. И за... Този гредорет, това е стара система, са антрачна, те са правили и крепостите, само че са слагали много по-дебели греди. Ама това си е гредорет за... Които да поддържа каманака, обаче гледай как е наредено, на днешно време такъв майстор не мога да намериш да ги нареди така. Кушаци. Няма такива майстори вече. Кушаци. Кушак. Ей ги прасета къде са ровили. Едем колко е прав зида. От две са купут. Той малко и полегнал. И поддал. Горе покрив няма. Но на времето имало и покрив. Нали? Ей ги тиклите. Как ги наричате тези плоските камъни? Тикли? Тикли. И аз те знам, че се наричат. Като кажат тикли, някой питат какво е това тикла. Стар овчарник. А е там отдолу нещо като манярско ми изглежда. Ей го.
Видиш къде е роен? А какво е това? Виж, каква е дупка? Тук е имало я извор, че е нещо е такова и са го за това. А, за животните. Да. И са го ровили после си. Обаче там има още един ход. Виж сега, тук влизат и излизат овцете, там могат да се влизат в стаите или в такова разпределение, което да обслужва цялата система. Разбираш? Да. Обаче много сложна системата. Да. Това като го гледаме дълго, някъде порядъка на около 35 метра. Да. Минимум. Не. Това е... По дължина е 35 метра. От оня зид до и тукът е. Не, не, не. Виж колко е. Това е 9 метра, 10. И още 10, 20 метра. Там, 20. 20 метра. Най, да съм сгрешил. Няма да спорим. Да, най-много. 21. Глухия връх, тъй ли? Да. Ама то с далечния или то с близкия? Далечния. Далечния? Далечния. Абе, това пропуснах, ай тук тебе. Елгърна. Ето и да го снимам, бе. Вятърната мелница. Ел Дармян. Дърмен. Ел Дърмен. Това е вятърната мелница на това близкото високо връхче. Да, на най-високо. Той по османско време е било. И там са мелили жито. А там в далечината няма ли някаква вишка за наблюдение за огън, бе? Аз на това я правя. Там. Не на първия връх, вятърната, втория връх, чак на третия. Видиш ли ги как те вървят? Да. Е там стърчи е нещо като вишка. Горе е четвъртито. Няма тази вишка. Има вишка, ама е така вдясно. Между глухи връх и там това място. Има вишка. Ел Дармян. Тук му казват бигова дупка отдолу. Как? Бигова дупка. Бигова. От Бигор. Бигор. Да. Бигова дупка. А долу път някакъв да има? Има път, който излиза и на Пашалийца. На Пашалийца. Да, е така до там и от там завива тук. Ама пак... пътът за джип? Е такъв път, за трупи. Ага. Черен път. Излиза на... към Пашалийца и тук завива и излиза пак на пътя за Пашалийца, ама по-ниско. Въобще обслужва цялата гора този път. И отреща е, виж, югово там може да има и пожар, дето изсъхнало, не знам дали е до е това югоско вече, от дерето нататък е югоско и пожарите са и там горе по билото. Там ли бяха преди 2-3 години? Там бяха пожарите. Добре, айде да вървим. Сега, например, тия гради, това е Черен бор. Той е най-смолис и най-издържа на гниене. Ми тя смолата не му дава да изгни. Е, това е Черен бор. От дълги игли и е най-смолис, най-тежък. Тук има още по-малко пошар. Ми те на времето са били частници, след 44-та година, 45-та. Там от тапо ти можеш да бях кошари. Ти нали каза, че са над, колко каза? Над 18 кошарите, или? 180. 180. 180 е във земде, ще бъде цел. Ей, от тапо към чоколаре. На всяка нива, на всяка било. А е, тази по-малка, по площ. Те ги градежни, карат си ги с катърите. Сега вътре една малка полянка.
Няма кой вече да пасе животни. Свърши се. Да. Еми ще пим американска лимонада. Зидови високи останали даже и по 2 метра, че и по повечко. От кошарите. Черен бор. Това са слагали по зидовите. Мясото е уникално. На 1200 метра над морско равнище се набираме. Или просто гравията там. Зидовите са затворени.